В деня, в който постът министър за българите в чужбина беше закрит, пореден сигнал за премеждията на хора с български произход в Македония. След години на тормоз и скалъпени обвинения, семейство Здравко и Добрила Здравески, заедно с тримата си сина от няколко месеца, вече живеят в България. Те са от Прилеп, а проблемите им започнали след като не пожелали да се откажат от българския си произход. Здравко бил офицер в македонската полиция, Добрила работила в митническата администрация. Когато минали изборите преди 4 години, новите управляващи започнали да ги притискат да се отрекат от българския си произход. Добрила е правнучка на войводата Георги Стоянов от Крушево, а корените на Здравко са от Бургас. Затварани, прогонвани, малтретирани, изследвани, семейството ни е загрозено. Моят брат беше убит последно сега в август минатата година. 21 век, за жал, в Македония не постои 21 век. Обвинили Здравко, че нелегално търгува с оръжие и го пратили в затвора за 4 години. Там изтърпял физически мъчения и отново го карали да се откаже от българското си самосъзнание. Според Здравко, той е жертва на антибългарска политика. Присилната асимилация на българите в Македония от просръбските елементи, които искат Македония да направи сръбска провинция. Докато Здравко бил в затвора, жена му също имала проблеми с намирането на работа. Да се добие работно место за българин в Македония е просто невъзможно и тие, които добиле, сега си одат от работа. След като излязъл на свобода, двамата решили заедно с децата си да търсят убежище в България. Во неколку куфери целиот живот го понесохме. Тука имаме намера да почнеме нов живот и за нас, и за нашите деца. Семейство Здравески от няколко седмици живее при приятели в бургаския квартал Сарафово и чака новите си документи.